Огламян? На краката ногти ядеш. Пушения! На краката ногтите ядеш. Боба да ти дам да пуши. Де ти вика... Писа, на краката ногтите яде ли ги? Що? Все още не. Демек като пораснат. Ти като пораснат тогава. Те малко, брат, Сега няма какво да се яде от тях. Абе, ти що ме праташ в кома, бе? Сега няма какво да прави. Виж го. Много са малки. Много ще е в момента, като някой не е нормален. Бомби! Абе, не нормални. Ало, стойте има малко само. Ама, заводица. Ти пак сприза. Някой кучи седи с опит. Леко си лема. Дръж. И дръж ще ядеш. Това се навежда. Като някой жена се смее, брат. Абе, спрете се малко, не тичете си главата му. Шпротенци, мотенци. Абе, спрете се, боли ма главата, човек. Главата? Човек. Да резна ли? Виждаш ли ни стрелките една да идват към тебе? Оле, той е по-зле, брат. Трябва да ги виждаш. Аре, не. Виж го. Да. Те прави. Как е? Той добре ли е? Сега те не Оле, не. Абе, добре ли си? Защо обикаляш за той на тива, брат? Виж го! Защо правиш кръгчета? Косата му виж какво е. Много си красив. Горски. Фрапе, фрапе! Мазям бе. Те са хляби. Виж го, бе, брат! Брат! Абе, още не снимаш. Алма бе това. Аз не съм започвал още, бе. Абе, брат, ти си като някой от Мортов Комбала, брат. Виж го, бе. Торта лено. Оле, Тортово. Тортов пай. Тортова напушена копка! Фрапе, фрапе! Как се, бе? Виж го. Ай! Япма. Боби лешки. Биг тига. Тигриви нерви. Нига. Ей, Биг Тайгър! Бомбош! Боба шарба! Бомби! Айде да направим някакво бомби! Я ме плюй. Македония. Колкото можеш, събери плюнки. Македонец! Македонец! Македония какво? Тебе, брат, виж. Те плюй. При мене виж как. Ама събери хубаво. Не може. Да Абе. не съкне стата. Дей сега, бе. Сега, бе. Сега, бе. Дей сега, Нали го бе. е баба, що му викаш пенаци? Бомби! Как си пенаци? Насе! Насе! Боба шарба. Бомби! Какво става тук? Аре, стига, бе, Ето брат. го манкето! Ти нали си да решай да се Япма.
Мале, човек се едно, кой знае кой е станало, мале. Все едно кой. Къде бягаш, бе? Утре пак Утре пак бяга. Бебе, има тия цигари, айде го нападнем. Често. дай на Малборо. дони, човек. Една цигара е 5 центи. Малборо, мен. Бубашар, бе. Бомбош. Я се набирай малко, бомж. Може да се оправиш. Как се? Виж брат ти как се набира. Покажи бе. Аз не мога. О, кръста ми. Аре бе, бомж. Покажи си силен. Аре, бабош. Носа. Бягай, Я си такова челото, изтри си челото. Бягай бе! Бягай, бе. Я, изтри си брадата, Бягай бе! Бягай бе! Я, изтри си брадата. Изтри си челото, бе. Изтри си челото. И брадата. И после се запуска. Измисли го бе. Нервен.